И това сега хора, ново видео, след месеци малко. Сега сме с Гош, Плочката, Самуил и Крис. Отиваме на полигона да караме. Крис е там. Сега не ми се зумва. И отиваме на полигона. И да, чао. Сега чекаме, защото намързи да караме. Ей го Самуил, ей го Гошо, втория ютубър. И Крис, ей го, той да настигна. Сега да покажем новите колела. Ей го на Крис Сендъра, 2018. Ей го на Гошо Сендъра, и той 2018. И на Самуил Бангията. 2023-та! Да, 2023-та Бангия. Бангията? И се продава. Напред тебе. И се продава. 1500. Ей, тук има най-новата класа. 1500. Ей го, най-хубавото колело тук. Второто. Виж. И е моята. Виж. Кръста. Засилваш се, е там. Е така една рампа и е тук и тъй като вираш. Да, като. Това бил Уимбър. Ей го хотела. Да, бе, как? Ей го Кришто с GoPro. Гошо с GoPro, само аз само не сме с GoPro. Те, бедността. Пак ще наблъскат. И са пак ще наблъснат. Качете отгоре и ще се включи като сме. Чак отгоре. Може да се включи като пак, къде не знам. И чак. Ей, сега сме тук що се качихме. Ей ги. Карбоно Сендър, алуминиев ендуро, алуминиев фрирайд, който сега ще ви покажа едно нещо. Ей, не го. Ей, Крис. Де, бе? Няма го. Няма го. Аз смених рамка. Да. Ей го Самуил. Имаше една цепка и така някъде. Дай да зумвам в нея. другата страна. Да. Сега зумвам в нея. Ето я! Не бе! Сега търся. То се цепи и така някъде. Неверно. Добре, къде е Цета. цепката? И само ще починим и ще ходим надолу да скачаме. Ей там. Къде е цеп? И значи сега, хора, качихме се и ще пускаме. Сега тук се молим. Ама аз няма да мога да снимам, защото нали съм с телефон. Те ще изпратят. Да, те могат да ми изпратят от тяхните GoPro-та видеята, да ги сложа в видеото. И те. И ще се видим като сме пред Гош. Чао. Ай, пускаме се. Ай, безавари. Ай. Stupid. Завали. Хубаво. Безаварийно. Мартин, безаварийно. Крис. Аре. Давайте. Ари, дай. Пакувам сега. Да, видяхте, е там. На уни. Значи сега второ пускане, защото тук стана един фалса и той е тук. Ай, късмет безаварийно. Ай. Тук стълби. Това път пусна, браво. Качен стълби за втори път. Аз вече съм качвал едно. Но ми мека задната. Но ми мека задната си хвала майко. Майко! Чай са.
Да. Все. Браво. Браво. Сега чакай. Така сме, бе. Сега сме тук в Гошо. Ей го Гошо. Ей го семето. И ей го компаса. И той ще обработва. И тей. Какво? Да, Самуил падна на един дроп. Скочи скок и на един дроп се изсипа на кълбета. Чай да покажем гледката. На Гошо прозореца. Много фешан. Това ще видя какво имам в шкафовете ми, като го Ай! Рум-тур на стаята на Гошо. Таблети. Ей го Гошо. Как се извърши? Ей го Гошо, сега ще би Самуил. Педал. Ей мамене. Ой, легна. Не. Що пипаш, бе? Ти всичко ще го има в YouTube. Що пипаш, бе? Ей го Гошо. Ей го Самуил, как го бият. Само има гаделичка. Ежедневно гледаш. Ей, между другото, каската на Гошо. Що пипаш ли? Ей, чак двамата. И тей. Ей го компа на Гошо. И тей. Fortnite джа. Сега се много го мъчат. Кажи се, бе. Мъчат ли да много? И това е. Тея пак се сбиха. Гошо и той снима. Сторъчка шкафа, казвай бързо. Казвай бързо. Чакай. Той е Жоро Игнатов. Казвай бързо, сторъчка шкафа. Оператора Бъска. Той ма накара. Дали? Не е вярно. Не е вярно. Заклевам се. Знаеш, че аз бях и там и те чух как те шай да бъркаме докато го няма, Дитя ли, бе? Да? Ей, ги рибичи. Ей ги другичи. Какви други, бе? Вика ми и ги рибичи, бе. Не е вярно. Самуил вика ей ги другите. Да, аз чух ей ги други. Няма да бъркаш капа, чули? Да, заклевам се, няма да бъркам. Чувстваш след побоя. Чугай. Ей го побойника. Уай. Сега ще го пращаме на Жоло Натов. Той Айде, по па. телевизор. Али, чао. Той прави видео.